Здравейте, добре дошли в новият седмичен влог. Понеделник сутринта е, аз съм се облякла вече, отивам на работа. Имам като за начало един индивидуален урок от 9:30 до 11:00. После ще се прибера в къщи, докато дойде време за останалите часове за деня. Иначе облякла съм най-накрая тази бялата блузка от Shein. Все отлага, защото бялото цял ден да съм на работа се с нещо, ще се омажа, сигурна съм. Така че сега е само за един индивидуален урок съм я облякла. За момента нямаме проблеми с фондиоте на това, което ме притесняваше. Аз го преливам фондиоте на ей до тук някъде. Би трябвало да няма проблеми това да не стане цялото кафе някакво оранжево. Така, отивам на работа, ще си видим след като приключа урок. Прибрах си се аз вкъщи след урока. Навънка е страшен студ все още и като добавите цялата тая картинка, като след апокалипсис, след някакъв ураган по тротуарите, все още е страшно пълно с паднали дървета. Клони, хайде да не са цели дървета, но много големи клони. Поразчистили са вече, т.е. голяма част от тях заради снега, който падна събота срещу неделя, много тежък сняг, много наведнъж. Доста дървета имат прекършени клони, пострадали коли имаше дори. Сега вече са поразчистили, не е чак така, но вчера сутринта беше много такова кофти, изглеждащо навсякъде. Сега аз съм си вкъщи до към 5 и нещо. След един час обаче имам един индивидуален онлайн урок от миналия понеделник. Курсистът ми помоли да сме онлайн. Днес пак сме онлайн от 12:30 до 2. Междувременно аз имам още около един час. Смятам да си направя някаква късна закуска. Ето тук ще ви прикача кадър да видим какво точно съм сътворила. Басловия, че омлет с карфиол и сирене и особено разпаднал се такъв не сте яли. Може би заради карфиол. Малко трудно стана спойката. Ще го пробвам по-късно, ще ви кажа как е. И след урока ще видим. Има какво да се прави винаги вкъщи. Я нещо да подреждам, да разчиствам, я да проверявам пак някакви тестове, защото пак си имам немалка купчина. Влог да обработвам, ще си намеря някаква работа. Отивам да си прави закуската, която вече вероятно вие сте видели. Здравейте, на работа съм, малко по-късно дойдох сега. По принцип, каква ни е схемата на нас с Влади, когато аз съм си вкъщи, той свършва работа, минава през къщи, заедно с една негова колежка, която живее в центъра. Взимаме мен, оставяме мен на работа, оставя колежката в центъра, там където тя си живее. И сега качвам се аз в колата и осъзнавам в последния момент, че аз не съм от 18:40, защото колегата от Австралия започва часа вместо мен, държа тук едни учебници. Така, колегата започва часа вместо мен, аз имам още 40 минути и се завладя в такива моменти, когато аз имам такава дупка за 40 минути, като ми влезне англоговорящ, той идва, взимаме и стоим в колата, като някакви гаджета от, млади гаджета от едно време. Така си прекарахме и това свободно време. Сега имам тук да си подготвя някои нещица за сряда, но да ги пресня още от сега, утре да мога да попълня допълнителни разни упражнения домашни. Влизам си аз в час да си довърша с другата група условните изречения. Напоследък съм все на условни изречения, трето ниво, до 9 часа и ще се видим с вас сигурно утре, защото като се приберем игри на волята, ще си хапнем мусаката, която правихме в миналия влог, имаме още от нея и така. Хайде да си снимам аз моите работи и ще се видим утре. Здравейте, в вторник, горе-долу по обяд. Много обичам вторниците, защото имам време да си се наспивам, не бързам да ставам сутрин, наспах се идеално тази сутрин. Сега почти съм вече готова за работа, останаха ми само малко бижута, гривни и такива неща. Иначе успях и много хубава закуска да си направя. Сега ще ви прикача кадри от сутринта. Ето и съставките за закуската ми. Един цял банан, хубаво да е по-зрял, 2 яйца и увесено брашно, което сама направих като смлях увесени ядки. На око винаги слагам увесеното брашно. Размачквам банана тук в тази купа, смесвам всичко и започвам да ги запичам, запържвам с малко кокосово масло. И ето, че порцията ми е готова. Станах около 10, не знам, не съм ги броила. Толкова са повече енчиците от тази смес, която приготвих. Реших обаче да използвам какаово масло, което по принцип ползвам за плажа, обаче има готин вкус. Мисля, че ще стане добре.
Хапнах си я закуската, влога захванах леко да обработвам, почивах си в общи линии до сега и отивам на работа от 2 до 5, имам едно първо ниво, после съм от 6 до 9 с вечерната група пето ниво. Да видим коя гривна да си избера, няма да е тази. Тази може, по-давна не съм я слагала. Ми, ще си взема мусака, имам още за обяд, винаги си носи обяд, хапнала съм само палачинките и после по някое време я в почивката и аз след 5 часа ще си хапна мусаката. Тръгвам аз на работа, ще се видим там някъде или след работа, ще видим. Приключих аз вече работа с първата група, с първото ниво, сега имам почивка по-големичка от 5, от 17 до 18.40. Отново колегата от Австралия влиза в моя част, започват нивото ми 5-2 с него, така че аз имам час и 40. Отивам се пак до учителската да си хапна обяда, чак сега ще си хапна мусаката, тя палачинки доста ме наядоха, така че сега ще хапна набързо, ходи към 5.30 ще дойде в центъра и пак отивам при него в колата до към 18.40 или да пазаруваме, не знам. Ще се видим поне за около час. Добро утро от мен и от Маргарет Тачер от заед мен. На работа съм изрод в класната стая ме доста портрети на различни хора и разни техни известни цитати, така чакайте да скрия тази жена отзад. На работа съм, втори сертификат, сутринта съм от 9 до 12. За момента в ноември все още сме във вариант от 9 до 12, другия месец те си сменят смените и този курс става следобеден. Мен честно казвам, така повече ми харесва, после ми остава свободно време. Сега днес като се прибера от 12, следващия ми курс е чак в 6 часа, аз имам достатъчно време така да се откъсна психически от работа, да си почина, да си свърша някакви неща, да си хапна, каквото искам мога да правя за това време, така че ми е готино, ама другия месец сменяме, всеки месец се сменяме, ние по някакъв начин трябва да се съобразяваме с училищата, защото тази група ми е основно с 11-ти клас, така че да, съобразяваме се с техните смени в училище. Иначе днес съм много беличка, сняг почти вече нямам, аз съм още бяла и с дънките. Така, чакам си аз курсистките и ще се видим с вас после, като свърша работа сигурно направо вкъщи. И колко е готино да се прибереш по обяд вкъщи, навън грее едно слънце, много е готино днеска, слънцето много ми дава енергия, така събужда ме доста и съм се енергизирала да свърша различни нещица. Сега първо ще хапна ден, но мисля една пералня да пусна, да си посеберя малко тези разни пуловерчета, такива нещица от миналата година да ги поизпера пак. Зимното ми яки смятам да изпера днес, докато е по-топличко, да мога да облека нещо по-леко и не е толкова плътно и зимното яки за утре, примерно, надявам се да изсъхне. Смятам в спалнята също малко да позабърша някои повърхности, като гардероб, врати, нощни шкафчета, да ги забърша от разни пръсти, прахоляци, котешки, кихавици, най-вече тяца, по-сигурно най-много вкъщи. Та, това смятам да правя съчинение. Сета тези работи са ясни, нали, те между другото си минат, но ще имам време и за тях. Влог да си пообработя, като съм чак от 6 часа на работа, имам достатъчно време и да свърша нещо и да си почина. Свалям това бялото нещо да ни го отцапам и ще се видим с вас, може би, като тръгвам после за работа. Ето ме в края на работния ден, като съм си починала малко повече вкъщи, друго нещо е. Завършихме с А2-то днешното посещение, доста упражненица допълнителни правихме. То готиното е, че с тях сме доста напред, няма го този стрес, както при някои групи да бързаме да си вземем материала. Можем съвсем спокойно, бавно да си караме по упражненията, да обсъждаме каквито въпроси има, да повтаряме, да обясняваме и затова си позволя да снимам и допълнителни упражнения. Да знам, че всички проблемчета някъде, каквито и да е имало, са изчистени. Имаме не толкова много материал, обаче имаме още доста време. Та, така, с днешната група. Сега отивам вкъщи. Влади, стискайте палците, не е забравил пак основното, за което съм го пратила. Трябваше да отида до фирмения магазин на Елкомес в Пловдив. Много ядем напоследък техните суджуци, сушени, луканки, такива неща. Да той отиде да провери дали има нещо готино там и на добри цени и да вземе някакви свински гърди или нещо такова. Така че това ще вечеряме, ще се видим вкъщи да ви покажа вечерята. Ето я и вечерята. Ще питате какво стана с свинските гърди.
Свински гърди няма, защото магазина на Елко работи до 8 часа. Влади обаче сяда на лаптопа и след 8 часа няма кой да го чака да ходи до Елко, защото са затворили. И той се озовава в Лекси, купува в крайна сметка пилешки филета, пилешки флейки. Тези, които пропуснахме миналата седмица да ядем, в крайна сметка нещо такова се получава. Та сядаме да хапваме, пускаме си типично игри на волята. С вас ще се видим направо утре. Здравейте, направо в четвъртък по обяд. Аз съм си почти готова за работа. Останаха ми само бижута, както обикновено, парфюми и такива работи. И така да си поговорим малко. Днес ядох типичната закуска там с млякото, с обесени ядки, банани, т.н. вече за 170-ти път. Какво още? Не ви се включих, защото с Влади се занимавахме да търсим нощувка за утре. Една нощувка. Хора, вече имам някаква много спешна нужда да се махна от Пловдив. Просто да се вижда и по влоговете ми миналата седмица, особено пак и тази седмица, че напоследък съм влезнал в един цикъл, в който се повтаря всяка седмица и се повтаря и се повтаря. Ако не съм на работа, вкъщи проверявам някакви тестове, съчинения, такива щуроти. Готвя, чистя, пак на работа. Тук там е едно кино някакси вече и киното не ми е достатъчно да ме разведри. Когато много се изморя психически, имам нужда от това да сменя обстановката, да не съм вече по пловдивските булеварди. Не знам, те всички хора, нали, ти не можеш без почивка. Наистина не мога без почивка. Има и случаи, в които, да кажем, измъкване за няколко часа през деня, както беше Хижа Здравец миналата събота, за малко не ми помага. Аз имам нужда просто да преспя, да кажем, в друг град. Затова понякога си правим дори такива по една нощувка, по две нощувки, колкото малко да променим обстановката. То основният проблем съм аз, може би, на Влади. То няма чак такава нужда, но аз така почивам най-добре. Да изляза от този типичния пловдивски цикъл, от това типично мое ежедневие. Така че какво резервирахме? С мъка резервирахме, защото имахме много изисквания. Първо, трябва да идем, не че трябва, аз много настоявам по-скоро, да отидем до Айко. Най-близкото Айко ни е в Стара Загора, докато не вземат най-накрая да построят в Пловдив. Така че търсихме нещо в района на Стара Загора, защото в Айко искам да си вземем пак такива завивки миналата година. Това ни беше коледния подарък един към друг. Не завивки, спарен комплект, спално бельо. Много ни харесаха и като материя цената беше окей, здрави са, хубави са. Цвета стои, не са се скъсали, не са се по някакъв начин износили, харесват ни, така че мислим да си вземем още един спален комплект и нещо коледно. Всяка година аз знам, че трябва да се купува някаква нова коледна играчка, така че да си вземем нещо такова. Пък сега е момента, защото следващите съботи малко са ми пълнички вече, така че остава тая събота. Гледаме какво гледаме около Стара Загора. Сега за спа център няма как да стане, защото ние докато отидем до хотела, то ще стане 6-7 часа, ще се стъмни. Сутринта като напуснем, то спа център няма смисъл. Минахме на варианта в района на Стара Загора да търсим нещо с вана. Намерихме нещо с вана и идеята е отиваме нощуваме просто там. Може би няма да ходим и на ресторант, защото пак финал на игри на волята. Бе то страшни изисквания. Трябва да се случат нещата по точно определен начин. Да гледам финал на игри на волята в стаята, апартамента, каквото там харесаме. Да си направим една вана, защото няма време за спа център и да е близо до Стара Загора. Да харесахме едно апартаментче в Казанлък, което отговаря на условията. Има и място за готвене, ако решим нещо да си направим, ако не ще си вземем нещо за вкъщи, но поне да не сме затворени в една стая, а да имаме маса, стол, на който да седнем, да има чаши, чини. Та едно апартаментче, има и вана и така. Отиваме за една нощувка, аз петък и събота почивам, обаче в четвъртък, като съм до 9, съответно днеска, да, като съм до 9 на работа, трябва да тръгнем утре. Влади ще успее да се измъкне по-рано от работа, той има достатъчно отпуска да взима, така че ще се измъкне малко по-рано, но в събота трябва да сме се прибрали, защото аз неделя сутринта в 9 съм на работа. Та е така, нашите схеми са страшни. За една нощувка отивам утре в Казанлък, а аз сега отивам на работа от 2 до 9. Ще се видим това по някое време на деня.
Приключихме с първата група, с първото ниво и да ви обясня доколко мозъка ми вече съвсем е спрял да функционира. Снимах ви аз какво ще обядвам. Това оризче, дето съм си го поръчала от фирмата на Влади, казвала съм ви. Техни колеги си поръчват някакъв ресторант, от време на време той поръчва и за мен и за него, когато няма какво да ядем. Донеси ми той на обяд ориза, отивам аз в учителската, стоплям си го, сядам да ям. Аз вилица нямам. Вилицата ми е в чантата, която е тук зад мен в тази стая. Учителската, където ям, и тази стая са в две отделни сгради, на около 200 метра разстояние. Как, Яна, за Бога да ядеш без вилица? Знаете ли с какво ядох? С чаяна лъжица. Това имах, с това ядох. Там мозъка ми просто вече тотално не работи, някакво е такова механично вече действо ми. Имам нужда от тази почивка, дори за една нощувка в Казанлък малко, да спра да мисля за типичните ежедневни неща. Та, така, ще се видим с вас направо, може би до вечера, като приключи с другото ниво B2, да видим Влади какво е измислило за вечеря, защото аз отказах вече да решавам какво ще ядем. Аз кажа едно, съгласим се за нещо, говорим се за нещо, после се окаже, че ще ядем друго, така че каквото подготви, това ще. И ето ни е вечерят. Обещах ви да снимам нищо, кой знае колко интересно и иновативно, но пък е бързо, лесно, вкусно и ефтино. Здравейте, чак в 4 часа, чак сега смогваме да се включа. Тръгнахме вече за Казанлък. Спряхме обаче, още сме си в Пловдив. Влади беше обещал на един негов приятел пътюм да мине да плати едни негови гуми. Така че, докато той плаща гумите, аз се включвам за малко. Защо бях толкова заета? Влога правим цяла сутрин. Даже още не се е нарязал. Взела съм си лаптопа и ще го пусна да се дообработи от програмата, като стигнем в Казанлък. Ще го качвам до вечерата, но там да има сносен интернет, че нещо с този интернет напоследък не върви работата, но когато тогава. Освен това вкъщи порестревах някои неща, винаги има нещо да се чисти. Аз напоследък нещо много съм се вманиачил в това всичко да е подредено, да няма прашинка, да е забърсано. На такава вълна съм напоследък. Багаж да оправя нещо, кой знае колко неща взеха, ма пак за мен, за Влади, да не забравя нещо. И така, чак сега си включвам. Като стигнем в Казанлък, ще се видим да ви покажа апартаментчето. Ние пристигнахме в Казанлък. Най-интересното е, че когато човек ви снима, никога не знаете точно какво сме скрили. Бам! Мога да ви покажа каквото си искам. Така, пристигнахме да ви снимам апартамента. Всъщност изглежда много по-готино, отколкото очаквахме. Доста е приятно местенцето. Сега влизаме. Тук са ни багажите. Ето тук реално ще спим. Тук ни е спалнята. На това диванче мислим после да си вземем масата, която от кухнята. И да си гледаме после Игри на волята финала. Така. Ето тук е банята, аз не съм я видяла подробно, но да, все пак за вана сме дошли, джакузи в случая. Малко тясно, но голяма работа, джакузито поне достатъчно голямо. И ето я кухничката. Оставили са ни домашна ракия, оставили са ни домашно вино, кафе машина има, можем да си пуснем кафе, хората са супер мили, любезни, 3 в 1 там има. Кухнята е достатъчно голяма, имаме си и тераска, но сега нищо няма да се види. Но всеки понеделник си виждаме, те обаче той си взима, да кажем, от работното време, после си отработва часове и така нататък, така че той предложи да... Ето ние и вечерята, някаква пицария наблизо просто намерихме и оттам поръчахме нещо на пешеходно разстояние, защото Влади се сбират, аз с виното, аз и без виното пак не е добре да шофирам, нищо, че имам книжка. Да, в стаята сме си, защото ще гледаме финала на Игри на волята. Това беше идеята, не да ходим някъде на ресторант. Значи тръгваме ние да ядем салата и понеже, нали, като ходим в апартаменти сме свикнали или директно да ядем навън, не да си взимаме за вкъщи, или да си вземем направо всичко, да си сготвим заедно с оцет, сол и такива неща. Тръгваме да ядем салатата и то няма с какво да я вкусим, не се сещаме, че такива неща не сме взели. И сега Влади може много да го нападам за някои неща, обаче пък от друга гледна точка няма човек, който да ми огажда толкова много. Влади, дами и господа, хвана салатата и отида до ресторанта, от който я взехме, който е на 5-6 минути пеша, нали не е чак толкова далече, но хвана салатата, отида в ресторанта да я вкуси и се върна, за да мога да я ям, защото не мога да я ям така. Не е вкусно, да се губи кефа от цялата салата, аз съм картофчо и салатчо.
Така че салата трябва да ми е хубава и вкусна. И той отиде да ми я овкусим. Сега ще си догледаме финала и с вас ще се видим утре направо. Здравейте, на следващия ден вече по обяд. Ние напускаме място за настаняване. Напълнихме си джакузито сутринта, защото с нощи много ми се преиспая. Изпихме си по едно от три в едно. Той има и кафе машина с мляно кафе, обаче не ми трябва и мляко, затова е само едно три в едно. Сега отиваме на центъра, забравихме името, ще го видите. Ходили сме на това място, да едем круасани, имаше тогава, и да си доизпием хубаво кафето, ще си поръчам някакво друго по-слабичко, горе-долу с едно три в едно, едно капучино, може би ще си набавя кофеина за деня. Та за сега това е плана. Колата ще си оставим тук пред апартамента, защото центъра е на 3 минути пеша. Отиваме пеша към центъра и тъй ще се видим там. В Стара Загора вече пред Айко се намираме. Иначе в Казанлък хапнахме си там круасанчета, чи разни такива неща и не сме ходили никъде, не сме имали намерение да ходим никъде. Аз ви казах и във влога, че основната ни цел е просто да не сме в Пловдив и Айко. Така че сега сме на Айко, мислим да си прекараме няколко часа тук да хапнем, и тук имат ресторант. Предния път не го пробвахме, като идвахме миналата година, но сега планът ни е Айко. Иначе има и волейбол, беро е срещу ЦСКА, но доста късничко, към 7 часа е чак. Ще видим дали ще сме още в Стара Загора, може и да идем, може и да не идем. Да отиваме към Айко, това ни е най-важното. Волейбол е лесна работа. Прахме се вече вкъщи, напазарувахме и през Джумбо минахме вече си видели и минахме и през Лекси да си купим някои нещица за вечеря. Значи в Айко, между другото, хапнахме в ресторанта на Айко една страхотна картофена крем супа и край реших, че тая вечер вкъщи ще седе картофена крем супа, така че напазарувахме и тези неща, но супата е след малко. Да ви покажа какво сме си взели от двете места, от Айко и от Джумбо, основно са коледни неща, защото мен, ако ме оставите, всичко и в тази стая, в другите стаи, чаршафи, клончета, подаръчета, охички, лампички, всичко ще е коледно. Аз съм малко така обсебедно от коледното настроение, така че напазарувахме още доста нови неща. Нека да ви ги покажа. Ето я, може би, и основната причина да идем до Айко. Ето го спалния комплект. Отново лилаво да си отива с всичко в спалнята. Чист сатен, намален е на 89,90, идеално. И като шарка ни хареса, то по-скоро няма шарка, де като цвят. И това, че търсихме сатен или сатиниран памук, ще го видим. Те може би в другия влог, като ги сменим чаршафите. Сега сме още на тези, да ги изпера тези новите и тогава в другия влог ще видите това нещо в действие. Купихме си и още един такъв чаршаф с ластик, защото тук не са включени чаршафи с ластик. Да, ползваме ги, обаче с ластик си ни е по-удобно и това горе-долу ще се върже по-скоро на това, което имаме в момента отдолу. Така, купихме си и едно одеяло за дивана. Много е мекичко, много е пухкаво. Имаше и доста по-евтини варианти. За около 30 лева имаше, обаче това просто, като го пипне човек и си казва, не, ще дадем 70 лева, много е пухкаво. Купихме си и още една такава елха. Ние имаме една, но е два пъти по-малка. Купихме си тази, която тя е на батери. Този път и в коридора ще има така коледни нотки, коледна окраса. Ето ни е новата играчка за елхата. Лампички нови си купих, за да направя това, което съм намислила. Ще има коледна украса в ето това.
ще направя сама коледна украса с лампичките в това. Трябваше ми някакъв буркан, ваза или нещо и такова. С тези играчки също, но вероятно ще е утре. Купихме си свещи, които да използваме за бъдни вечер. Едни коледни салфетки, едни коледни подложки. И ето това, което тия всичките неща ще дойдат в този буркан. И това е. За около 350 лева толкова. Отивам да слагам зеленчуците да се варят за крем супата. Ще ви покажа и процеса. И кестени си взехме най-важното. И кестени ще варим, така че това ще ни бъде вечерята. Ще се видим след малко от кухнята. Ето ми и продуктите за крем супата. Картофчетата, малко кафеоче ще сложа и манатарчици накрая ще добавя. Като стигнем до подправките ще се включа пак. Сега да се сварят първо. Пасирам супата. Тук има такъв странен цвят, защото едната част е пасираната част с манатарките, другата част са картофите. И тук си пасирам другата част, добавих малко естрагон, допасирам и оставим още малко да ври с сол и малко сметана готварска. И масълце. И салатата и цялата вечеря изобщо е готова. Моята порция и на Влади порцията и кротоните. Ще си хапнем ние от супичката и цялата вечеря изобщо и с вас ще се видим утре. Ще направим утре част от коледната украса. Елхата ще я видите в другия влог. Хайде, чао ви! Здравейте, вече в края на работния ден в неделя. Малко се поизморих днес, защото имаше доста граматика за писане. С първи сертификат, хайде пак тия бъдещи форми, не знам граматиката, с бъдещите форми си е доста големичка, общо 6 опции си пописахме, макар че бързо ги взехме, нещата вървят нормално, упражнения всичко точно както трябва. После с ниво B2, аз много я обичам тази граматика, обаче пак има много писане, непряка реч. Това ми е може би любимата граматика за преподаване, но изписахме доста нишица, доста примери. Доста думи също взехме, така че си падна доста стабилно преподаване днеска. Сега, като се приберем, Влади трябва да ми е взел разни елхови, борови клонки. Ще видим точно какво успява да намери. Ако има малко така останала енергия, ще намеря може би за коледна украса, да направя част от коледната украса, това, което си приготвих от вчера и това, заради което купихме онази като ваза от Jumbo. Да видим дали ще е днеска. Иначе трябва да минем да купим маруля, зеленчуци и разни ей такива неща. Няма лош план да ходим пак да ядем торти, защото си стана всяка неделя ни ходим да ядем тия торти, ама да видим той на къде ще ме заведе. Хайде до след малко, ще се видим някъде с вас. Прибрахме се вече вкъщи и какво установихме чак ей сега преди малко. Нали вчера ви снимах на леглото всички продукти извадени и ви казах, че цялото това нещо е 350 лева. Знаете ли защо е 350 лева? Чак сега си погледнахме касовата бележка и виждаме, че вчера в Айко това пухкавото одеяло, което е 70 лева, е таксувано два пъти. Затова бележката, касовата ни е чак толкова голяма, но вчера не сме видели. Свързахме се с оператор в Айко, казаха, че трябва да се отиде на място, да се направи ревизия в магазина, някакви и такива работи. Нямало проблем, нали? Когато и да отидем, ще се върне стоката, ама той е магазина в Стара Загора. Влади мисли още утре да ходи, защото то горивото до там е около 30 лева, а одялото е 70 лева, та нещо такова май ще правим, ама в другия влог ще разберете вече какво се е случило, тепърво в момента още го обсъждаме. Иначе за малката коледна украса, това с вазата, което планирам да направя, имаме си клонки, имаме си и шишарки, обаче те сега са мокри и трябва да ги изчакам да се разпукнат, за да мога хубаво да си наредя всичко, да видя кое как ще стои. Не знам дали днес ще стане това нещо или ще остане цялата коледна украса в другия влог. Макар че аз нямам търпение вече нещо да ми свети в коридора, но каквото такова. Не мога просто да ги сложа така, те ще станат двойно по-големи, като се разтворят и като изсъхнат. Та така. Иначе какъв е планът за остатъка от вечерта? Понеже от крем супата има останали само от два черпака, няма да стигне и за двамата и за вечеря, че да остане утре аз да обядвам. Затова ще направя това лимоновото пиле с ориз. Тук ще ви прикача кадри, само да видите как е станало, защото съм ви показвала подробности в предишен влог. Ще ви прикача и самата рецептичка, да видите съответно продуктите, които са необходими, но няма да ви включвам в процеса. Другото нещо, което ми остава е да измия косата си и всъщност смятам, ако не се видим повече за коледната украса, тук да ви кажа чао, защото като сложа всички масла, като ловия тук с разни турби и такива неща да стоят, да се запечатат маслата на топло, няма как да ви се показвам, така че смятам да ви кажа чао сега.
До скоро и до следващия влог!